Да, калорийният дефицит работи, но това не значи, че всички калории са еднакви. Ако изразходваш повече калории, отколкото приемаш, ще редуцираш своето телесно тегло. Това е научно доказан факт. Но това не значи, че можеш да ядеш само сладкиши и чипс, за да си в дефицит. И да очакваш да се чувстваш добре. Защо? Защото качеството на храната, която приемаш, има значение както за физическото, така и за психичното ти здраве. Протеинът. Той не просто засища. Той е ключов за запазване на мускулната маса по време на отслабване. Аминокиселините, които се съдържат в храните богати на протеини, са ключови за производството на някои невротрансмитери в мозъка, като серотонин и допамин. Ако не приемаш достатъчно протеин, е по-вероятно да се чувстваш отпаднал, гладен и дори да си по-склонен към тревожност. Мазнините. Те са ключови за хормоналния баланс, включително за тези хормони, които влияят на нашето настроение. Например, омега-3 масните киселини, които се съдържат в рибата и морските дарове, намаляват риска от депресия, тревожност и невродегенеративни заболявания. Въглехидратите. Те не са враг, особено когато са бавни, с сравнително нисък гликемичен индекс и богати на фибри. Фибрите подпомагат поддържането на балансирана кръвна захар, поддържат храносмилателната система здрава, намалят риска от рак на дебелото. Също така подхранват микробиома и по този начин влияят дори на здравето на мозъка и на начина, по който се чувстваме. А какво ще кажем за микронутриентите? Например, при дефицит на желязо и витамин B12 можеш да изпитваш умора, мозъчна мъгла, липса на мотивация дори. А пък магнезият и цинкът участват в над 300 ензимни процеса, свързани с твоята нервна система. Йодът и селенът пък влияят на здравето на твоята щитовидна жлеза, а натам и на твоето емоционално здраве. С други думи, да, калорийният дефицит е основата на отслабването. Но това как ще се чувстваш, колко стабилна ще е енергията ти и колко дълго ще можеш да поддържаш твоята промяна до черво, всичко това зависи от структурата на твоето хранене. В книгата "Калориен дефицит. Принципи на здравословното отслабване" ще научиш не само как работи основният принцип на отслабването, а именно калорийният дефицит, но как и да балансираш макронутриентите и микронутриентите, така че да се чувстваш жизнен, да стабилизираш своето настроение, кръвната си захар и да изградиш дългосрочни здравословни навици. Освен, че тази книга разглежда макронутриентите и микронутриентите, тя ти дава и ясна представа как да се справиш с емоционалното хранене посредством техники от когнитивно-поведенческата терапия. Този наръчник е всичко, от което се нуждаеш, за да постигнеш здравословно тегло. Ако темата за храненето и поддържането на добро психично и физическо здраве ти е интересна, последвай ни за още. А линк към книгата ще оставя в описанието.